за Левски и Хебър. Трябваше ли да има гол за Левски и нека да пуснем клипчето Краев волейболист. Това клипче бе извадено от Топ Спорт ден след мача между Левски и Хебър. Не можахме да извадим, трябваше да кажа, ама не го извадихме. Има камера от друг ъгъл, според която Краев играе с гърди. Това е много обективно, защото тук не се вижда кой играе първо, дали играе първо с гърди или първо играе с ръка. Я го пусни пак. Дай да видим. Ами не знам, аз честно казано, от тук изглежда сякаш играе с ръка. Аз даже като видях клипчето първо и си викам, това сега за удар с лакът ли трябва да е? Не, по-скоро играе с ръка и не знам от този клип, поне който е изваден, се личи, че първо играе с ръка по-скоро. Да. Но от другата камера, от камерата едно, която гледа от сектора, изглежда сякаш играе с гърди Краев. Така че... Това е много обективно, защото се получава малко зрителна измама. Още нещо. Истината е, че Краев единствен не се радва след гола. В смисъл, очевидно нещо или е много хладнокръвен, или си има нещо... Самия знае какво направи. Е играл с ръка, да. Едно от двете. Ръка чиста като бял ден, казва Виктор Славов. Обаче има нещо друго и българските съдии е крайно време да се научат, че не е толкова страшно, ако отмениш примерно гол в последния момент, защото те ще иначе значи по-ще го грабнат. Си какво, че на матч, не говоря само за този матч. Примерно дали ще бъде срещу Левски, срещу ЦСКА, срещу Лудогорец. Ако съдиите продължават да ги бъде страх да взимат такива решения, до никъде няма стигна. Денка, извинявай, ама на мен това ми прилича малко като на онова желание за преиграване на Левски срещу Хамрун. В това положение не се видя на миналия ден. В деня на матча никой не е говорил за това и съдиите не са го гледали. Да, Фиче, ама тук имаш ВАР, докато този матч ВАР, докато не се лъжа, нямаше. Тук имаш ВАР на разположение, който може спокойно да го прегледа тия ситуации и да викне главния съдия. Да, въпросът е, че то не се е забелязало изобщо. В смисъл, ти виж за какъв зум става въпрос. Това е просто... Мен ми стана смешно, като го видях. Ангел Дончев, според мен е едно 9-10 часа през нощта е прекарал 90 минути да ги анализира клипче по клипче. Да. Аз не го взех на сериозно това, като го видях. Истината е, че звъни ми звънеца и трябваше да се мютна. Но няма да отворя сега. Гости ли ми? Истината... Не, трябва да домоуправителя чука. Не знам. Просто казвам, че от другата камера се вижда тотално друго нещо. Така, трябваше ли да ги има гол за Левски? Според едни да, според други не.